Фамилия. Представете си, че постигате всичко, за което някога сте мечтали. Пари, слава, милиони фенове и целият свят знае името ви. Точно това се случва с Джим Кери, човекът, който през 90-те изглеждаше така, сякаш е роден единствено за да кара хората да се смеят. Но години по-късно нещо се промени. Интервютата му станаха странни. Започна да говори за егото, за това, че Джим Кери е просто образ и за празнотата, която може да се крие зад успеха. А интернет стигна още по-далеч. Появиха се хора, които твърдят, че Джим Кери е бил заменен, клониран. Че човекът, когото виждаме днес, не е същият. Някой дори използват думата, както казах, клониран. Доказателства за това няма, но има един много по-интересен въпрос. Какво наистина се случи с Джим Кери? Защото зад усмивката на един от най-смешните хора в целия свят стои история за бедност, провали, огромна слава, любов, трагедия и човек, който накрая започва да се пита дали всичко, за което се е борил, изобщо го е направило щастлив. Днес няма да търсим конспирации, ще потърсим истината зад усмивката на Джим Кери и тя се оказва много по-неочаквана от филмите му. Здравейте, фамилия! Благодаря на всеки един от вас, че отново сте в канала на Тежка атмосфера. Днес ще поговорим за един от най-големите комедианти в целия свят – Джим Кери. Не забравяй да подкрепиш канала на Евентуална реалност. Не на агресията на животни. Ако си свидетел на такова нещо, не стой безучастен. Представете си човек, чиято работа е да разсмива целият свят. Човек, който само трябва да изкриви лицето си и милиони хора започват да се смеят. Маската, Ейс Вентура, от глупав по-глупав, лъжлюто, шоуто на Труман. За цяло поколение Джим Кери не бе просто актьор. Той беше човекът, който изглеждаше така, сякаш в него има повече енергия, отколкото в цялата стая. Но за тази усмивка се крие история, която изобщо не е смешна. Защото много преди Холивуд, червените килими и милионите долари, семейството на Джим Кери преживява сериозни финансови проблеми. Като тинейджър той работи заедно с семейството си, като чистач във фабрика. Има период, в който семейството живее в кемпер. А на 15 години Джим излиза на сцената на комедиен клуб в Торонто. Публиката не го приема. Представете си това. Момчето, което един ден ще стане един от най-разпознаваемите комици на планетата, излиза пред публика за един от първите си големи опити. И се проваля. Но това е само началото. Защото десетилетия по-късно ще се случи нещо още по-странно. Човекът, когото светът познава като неудържимия Джим Кери, постепенно започва да изглежда различен пред публиката. Не само физически, начинът по който говори се променя. Темите, за които говори, се променят. Вместо непрекъснато да прави гримаси и да разказва шеги, той започва да говори за егото, за идентичността, за славата, за това как човекът, когото всички наричат Джим Кери, в известен смисъл е само образ. И точно тук част от публиката започва да се пита какво се случи с него. През 2016 година Кери излиза на сцената на Златните глобуси. Започва като типичния Джим Кери с шега. Представя себе си чрез двете си награди Златен глобус и се шегува, че мечтае за трета. Но за шегата има доста по-сериозна идея. Той говори за безкрайното преследване на следващото постижение и за надеждата, че когато най-накрая го получиш, ще почувстваш, че си достатъчен. Само че това чувство може никога да не дойде. И когато чуеш тези думи от човек, който вече е получил почти всичко, за което един млад актьор може да мечтае, те звучат различно. Сякаш човекът зад маската започва да се показва. А после идват още по-странните публични моменти. През 2014 година в шоуто на Джим Кимъл, Джим Кери влиза, правейки с ръцете си триъгълник. Започва да говори за илюминатите и тайните символи. Изпълнението е комедийно и сатирично, но интернет прави това, което интернет умее най-добре. Изважда кадрите от контекста, започват клипове, теории, забавени видеа, анализи на жестовете му и постепенно около Джим Кери се създава втори образ, не комикът, а странният Джим Кери. Човекът, за когото някои започва да твърдят, че знае нещо, което останалите не знаят. Години по-късно теорията става още по-крайна. През 2026 година социалните мрежи се изпълват с кадри от по-възрастния Джим Кери. Хора сравняват лицето му, гласа му, мимиките, веждите, начина по който се движи. Някои от най-големите му фенове казват, че това не е той. Някои говорят за двойник,
Други стигат още по-далеч до клониране. Няма достоверни доказателства за подобно нещо. Но истински интересният въпрос не е дали Джим Кери е бил заменен. Това е интернет мит. Истинският въпрос е, защо толкова много хора са готови да повярват, че това е възможно? Защо промяната му изглежда толкова голяма? И как човекът, който някога изглеждаше неспособен да стои неподвижно дори за 5 секунди, се превърна в човек, който говори за тишина, съзнание и отказ от егото? Отговорът може би започва много преди Холивуд, преди маската, преди Ейс Вентура, преди първият му милион и дори преди първата му голяма сцена. Започва на 17 януари 1962 година в Нюмаркет, Онтарио, Канада. Там се ражда Джеймс Юджин Кери, най-малкото от 4 деца. Баща му Пърси работи като четоводител, но има музикални амбиции. И години по-късно именно историята на баща му ще се превърне в един от най-важните уроци в живота на Джим. Защото Пърси избира сигурността пред мечтата си, само че сигурността не се оказва сигурна. Той губи работата си. Финансовото положение на семейството се срива и бъдещата холивудска звезда разбира много млад нещо, което никога няма да забрави. Можеш да се провалиш и в нещо, което не обичаш. Тогава защо поне да не опиташ това, което обичаш? Това убеждение ще го отведе до Холивуд. Ще го направи богат, ще го направи известен, ще превърне лицето му в едно от най-разпознаваемите лица на планетата. Има един детайл от детството на Джим Кери, който казва много за човека, в когото по-късно ще се превърне. Още като ученик той постоянно прави физиономии, имитира хора и разсмива съучениците си. Толкова често прекъсва часовете, че според разказите за ранните му години се стига до своеобразна сделка. Ако се държи нормално през деня, получава няколко минути накрая, в които да може да забавлява останалите. За Джим това е идеално, защото още тогава открива нещо много важно. Когато хората се смеят, вниманието е негово. И амбицията му се появява необичайно рано. На около 10 години той дори изпраща свое представяне до телевизионно шоу на легендарната американска комедийна звезда Карол Бърнет. Едно канадско дете вече си представя живота пред камера, само че реалността скоро го удря много по-силно. Когато семейните финанси се влошават, ежедневието на Джим започва да изглежда по начин, който трудно можем да свържем с бъдеща холивудска звезда. След училище той не се прибира просто да си почива. Работи във фабриката Титан Уилс. Джим и по-големия му брат поемат работа като чистачи и охрана, описвани с смени от около 8 часа. Представете си контраста. През деня си ученик, вечерта чистач във фабрика, а някъде между двете се опитваш да убедиш себе си, че един ден ще станеш комик. Умората започва да се отразява на училището. В крайна сметка Джим прекъсва образованието си още като тинейджър. Но вместо да приеме, че това ще бъде животът му, той започва да работи още по-сериозно върху единственото нещо, което смята, че може да го измъкне оттам – комедията. Той изучава хората, гласовете им, движенията, израженията, започва да усъвършенства имитации на известни личности, като Джеймс Стюарт и Майкъл Ландън. И постепенно момчето, което използва хумора, за да забавлява съучениците си, започва да изгражда истински сценичен образ. След първоначалният тежък сблъсък с клубната публика, той не се отказва, връща се, учи се, променя материала си и резултатът идва изненадващо бързо. Само няколко години по-късно вече получава сериозно внимание в комедийната сцена на Торонто. И точно когато Торонто започва да научава името Джим Кери, той взема решение, което може да унищожи всичко постигнато до тук. Канада вече не му е достатъчна. На 19 години Кери заминава за Лос-Анджелес. Там няма изградена публика и никой не е длъжен да се впечатлява от това, че в Торонто вече го познават. Трябва да започне почти от нулата. И попада на едно от най-важните места за американската комедия – The Comedy Store. Точно там го забелязва човек, който вече е огромно име – Родни Дейнджърфилд. Родни вижда нещо в младия канадец и го взема да открива негови представления. Кери изведнъж получава възможност да излиза пред публика, дошла да гледа истинска звезда. Двамата започват да работят и да пътуват заедно. На пръв поглед, това е моментът, в който всичко трябва да тръгне нагоре. Само че идва първият голям шамар. Кери се явява на прослушване за Saturday Night Live. Помислете само как звучи това днес. Един от най-разпознаваемите комедийни актьори на своето поколение се опитва да влезе в най-известното комедийно предаване в Америка. И не го вземат. Това е един от онези моменти, които изглеждат като провал, само докато не знаеш крайната история. Кери продължава, получава малки роли,
но големият чан сякаш идва през 1984 година. NBC му дава главна роля в сериала The Doug Factory. Той играе млад карикатурист. За първи път има редовна роля в американска телевизионна продукция. Джим вярва достатъчно силно в успеха, че премества родителите си в Лос-Анджелес. Представете си напрежението. Години наред семейството е живяло трудно, а сега синът им най-после има телевизионен сериал. Може би това е моментът, в който всичко ще си дойде на мястото. Само че The Doug Factory не оцелява. NBC го спира след кратък живот. И Кери отново остава без големия пробив. Тук обаче той разбира нещо много важно. Имитациите са го вкарвали през вратата, но могат и да го заключат вътре. Защото ако цял живот бъде човек, който перфектно се превръща в други знаменитости, накрая публиката ще запомни тях, не него. Затова започва да променя комедията си. По-малко просто имитиране, повече физическа комедия, странни персонажи и онова почти невъзможно движение на лицето и тялото, което години по-късно ще стане негова запазена марка. Следват филми Once Bitten, Peggy Sue Got Married, The Dead Pool с Клинт Иствуд, Earth Girls Are Easy. Нито един още не го превръща в суперзвезда, но последният се оказва много по-важен, отколкото изглежда. В Earth Girls Are Easy Кери работи с комика Деймън Уейанс. Деймън вижда какво може Джим и според биографичните сведения препоръчва Кери на брат си Кин Ейвъри Уейанс, който подготвя ново телевизионно скетч шоу. Името му In Living Color. Джим Кери още не го знае, но след години откази, отменен сериал, който почти никой не помни, най-накрая стигна до вратата, която няма да се затвори. И когато тя се отвори през 1990 година, Америка ще види не имитатора Джим Кери, ще види истинския Джим Кери. През 1990 година Джим Кери влиза в In Living Color. Тук вече не трябва да убеждава хората, че е забавен. Трябва всяка седмица да измисля нещо, което зрителите да запомнят. Един от персонажите му става Fire Marshal Бил, човек с обезобразена усмивка, който уж обяснява правилата за безопасност, но обикновено сам причинява бедствието. Образът е нарочно крайен и провокативен. Именно това шоу учи Кери да реагира бързо пред камера и му дава национална публика. Но телевизията не е крайната му цел. Появява се сценарият за Ейс Вентура, Pet Detective. И тук има страхотен детайл. Кери по-късно разказва, че първоначално не харесва сценария, приема проекта след като получава възможност да участва в преработването му. Тоест един от филмите, които ще определят кариерата му, започва като проект, в който самият той не вярва напълно. После идва февруари на 1994 година. Филмът излиза. Публиката го харесва. Част от критиците не. Джим Кери е засегнат от лошите коментари и публично защитава решението да направят нещо различно от стандартната холивудска комедия. И тук се случва парадоксът. Критиците го удрят, а публиката го превръща в звезда. За Ейс Вентура той получава около $350 000. Филмът става огромен хит. И само седмица по-късно Холивуд вече гледа на същия човек по съвсем различен начин. При преговорите за глупав по-глупав първоначално става дума за далеч по-малка сума. Но докато студиото преговаря, Ейс Вентура излиза и става номер 1. Цената на Джим Кери буквално се променя, докато филмът му върви по кината. Крайният хонорар за глупав по-глупав достига $7 милиона. От стотици хиляди до милиони за броени седмици. 1994 още не е приключила. През юли излиза Маската. После през декември от глупав по-глупав 3 големи комедии с Джим Кери излизат в рамките на една календарна година. Това е моментът, в който животът му практически се обръща. Но докато професионално получава почти всичко, за което някога е мечтал, зад камерите започва да се разпада нещо друго. Първият му брак с Мелиса Уолмър, от която има дъщеря Джейн, вече е в сериозна криза. Публичните съдебни данни сочат, че двамата се разделят още през периода около снимките на Ейс Вентура. Кери подава молба за развод през ноември 1993, а разводът е финализиран през 1995. И това е странният контраст в историята му. Навън хората виждат човек, който не може да спре да се смее. Филмите му печелят милиони. Хонорарът му скача, лицето му вече е навсякъде, а личният му живот върви в обратната посока. И точно тук започва една много по-различна история за Джим Кери, защото следващия проблем вече няма да бъде ще успее ли. Той вече успял. Следващия въпрос е много по-труден. Какво се случва с човек, когато получи всичко, което е искал и открие, че това не решава всичко? Фамилия има един филм на Джим Кери, който милиони хора гледат всяка Коледа. Децата го гледат и се смеят.
Но зад камерата историята е била съвсем различна. Гринч. И тук се случва нещо толкова странно, че ако го чуете без контекст, вероятно ще си помислите, че е измислица. Кери по-късно разказва, че още първият ден с пълния грим продължава около 8 часа, протези върху лицето, зелена козина, ограничено зрение, неудобни контактни лещи и костюм, който трябва да носи по време на снимките. Самият той сравнява усещането с това да бъдеш погребан жив. И още след първия ден стига до момент, в който решава: няма да го правя. Кери разказва, че се прибира в караваната си. Рита стената и казва на режисьора Рон Хауърд, че иска да напусне филма. Представете си ситуацията. Огромна холивудска продукция, декори, стотици хора, милиони долари, а главният актьор казва още в началото: не мога да го направя. Но продуцентът Бран Грейзър измисля необичайно решение. Не просто друг гримьор, не психолог, а според разказа на самия Кери, човек, който обучава служители на ЦРУ как да издържат на изтезания. Важно е да уточним нещо. Това не означава, че ЦРУ обучавало Джим Кери или че агенцията има нещо общо с филма. Кери казва, че продукцията няма специалист с такъв професионален опит. И този човек започва да го учи как да не изпада в паника, да прекъсва мисловния модел, да отвлича вниманието си, да намира начин психически да издържи усещането, че е затворен в костюма. А Кери открива и своя собствено странно успокоително – Bee Gees. Той разкрива, че слушането на музика по време на грима му помага да остане спокоен. Но историята има и друга страна. Гримьорът Казухиро, тогава известен като Казухиро Цуджо, години по-късно описва работата си с Кери като изключително трудна. Напрежението става толкова голямо, че той временно напуска продукцията. След разговори с режисьора и екипа се връща. Това е важен детайл, защото би било лесно да разкажем историята само, като вижте колко много е пострадал Джим Кери. Но зад една звезда има и десетки хора и понякога напрежението, което изпитва звездата, се прехвърля върху тях. В крайна сметка Кери издържа, като прекарва 92 снимачни дни в грима на Кринч. И човекът, който в началото е готов да напусне, създава една от най-разпознаваемите си роли. Но точно тук бих спрял историята, защото след всичко, което разказахме с Джим Кери, се получава странен парадокс. Момчето, което иска хората да го забележат, получава световна слава. Комикът се превръща в един от най-скъпоплатените актьори на своето поколение. Човекът, чието лице кара милиони да се смеят, започва да задава все по-неудобни въпроси за славата, идентичността и самият образ Джим Кери. И може би за това историята му е толкова интересна, не защото има някаква доказана тайна зад него, а защото реалните факти са достатъчно странни и без конспирации. Фамилия, и сега искам да чуя и вас. След всичко, което видяхте, бедността, отказите, огромния успех, странните публични моменти и нещата, които се случват зад камерите, какъв според вас е Джим Кери? Гений, който просто започна да гледа на славата по различен начин. Ексцентричен човек, когото Холивуд промени. Или зад вечната усмивка винаги е имал човек, когото публиката никога не е познавала истински. И имам още един въпрос. Кое негово изказване или момент ви е карало да си кажете: тук с Джим Кери се случва нещо различно? Напишете го в коментарите, защото може би най-интересната част от историята на Джим Кери не е човекът, когото виждаме на екрана, а човекът, който остава, когато камерата бъде изключена. Фамилия, това бе всичко за днес. Ако харесвате това, което правя, абонирайте се за канала. Не на агресията на животни. Ако си свидетел на такова нещо, не стой без участие.